Може би ще мине. Сега ще мине. Знаеш, че кашицата няма да мине просто така. Вземи Димекс. Димекс е сироп за симптоматично лечение на дразнища и спастична кашлица. Димекс се справя дори с порита кашлица, като твоята и ти помага да спиш спокойно през нощта. Димекс. Овладей кашлицата. Димекс сироп е лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца на 6 години. Преди употреба прочете листовката. Промени начина, по който ще пътуваш в утрешния ден. Влез в света на новите технологии. Зареди се с хибридна мощ. Наслади се на съвременен дигитален интериор. Почувствай прехода към ново измерение. И премини на следващо ниво. Новият Kia Sportage. На друго ниво. Kia. Movement that inspires. Години в подкрепа на мечтата за по-добра България. Овергаз. Имате нужда от нов уебсайт? Sagma Studio не само ще получите уебсайт, който изглежда страхотно на всяко устройство, но и ще ви помогнем да подобрите онлайн присъствието си и да изпъкнете над конкуренцията. От дизайн до разработка, оптимизация и поддръжка, заедно ще превърнем идеите ви в реалност. Очакваме ви на agma.bg. Кръстът много ме боли. Направо не се търпи. Ще го оправим. Няма страшно. Моята тайна, утре си Катон нов. Не е тайна. Фелдуран Форте помага. Намалява отока и възпалението при проблеми с мускулите, ставите и сухожилията. И облегчава болката до 12 часа. Наистина съм като нов. Фелдуран Форте. И ставаш като нов. Фелдуран Форте е лекарствен продукт. Без лекарско предписание за възрастни и юноши на 14 години. Съдържа дикловенак натрий. Преди употреба, прочетете листовката. Ей, излязал тогава Хаджи Драган и рекал: тук ще събера най-доброто от България. И който дойде, ще го посрещна с пълна чаша и българска гозба. Да знае къде е бил. Така създал Хаджи Драгановите къщи. Всичко българско и гостоприемство по-български. Два ресторанта в центъра на София. Хаджи Драгановите къщи и Хаджи Драгановите изби. Тук не идвате, а се прибирате. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в понеделник. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Днес, разбира се, ще говорим за новите кметове, за изборите, за Денков, Пеевски и Лукойл, за Радев и Боташ, за войната в Украина и в Газа. Но има ли смисъл изобщо да говорим за това, след като в България имотите поскъпват, но човешкият живот пред очите ни вече не струва нищо или почти нищо? Как е възможно тричленен състав на Софийския апелативен съд да пусне под мизерната гаранция от 5000 лева осъдения на доживот баща на убиеца на Евгения Владимирова, чийто труп беше изхвърлен в куфар? Впрочем, той е бивш служител на ДАНС. Каква е цената на човешкия живот в България, показва и това, че след ужасяващата катастрофа, при която загина футболният треньор Ферарио Спасов, някой си прокурор Кожухаров от Велико Търново пуска убиецът с мярка подписка. Днес, след страхотния скандал, докато през изминалите дни всички говореха за това, днес делото вече се прехвърля от Великотърновската в Ловешката прокуратура, но ето какво пишат в Твитър. Първо, Алексей Измерлиев. Виновникът за смъртта на Феро е от манджите, лясковската фамилия, известна с джебчийство и фалшив алкохол.
Никой не ги закача, защото се кихат пари, а при избори някой трябва да организира гласове. Наблюдаващият прокурор го е пуснал с подписка, защото нямало опасност да се укрие. И още нещо, господин Кожухаров, господин наблюдаващ прокурор, кое не е умишлено в действията на убиеца на Ферарио Спасов? И виждате какво пише той. Ето, колкото и да звучи изтъркано, колко е важно да има съдебна реформа. Защото не може убийците да се разхождат срещу 5000 лева и да обещават, че ще продължават както си знаят. Нищо друго няма смисъл, ако това продължава така в България. В София новоизбраните общински съветници и Васил Терзиев положиха клетва. Терзиев е вече новият кмет на София. Той посочи при изявление, може би най-важното, че за разлика от девиза си, българската столица устарява драматично в съвременния свят. Чуйте го. Да почнем да намираме нещата, които ни обединяват. Защото аз не веднъж съм казвал и по време на кампанията, светът се движи бързо, градовете се променят изключително бързо и е нужно и ние да се адаптираме и да намерим начин да взимаме решения по-ефективно, вместо да изпадаме в политически дрязги и дребнотемия. Любопитно е, както отбелязва клуб Z, че речта на Терзиев след избора му, на тази реч ръкопляскаха и общинските съветници от ГЕРБ, БСП и дори Възраждане. Това обаче не се пренесе като позиция и към кандидатурата на Борис Бонев за председател на Общинския съвет. Той не събра достатъчно гласове при тайното гласуване след във втори тур на 20 ноември. Ето и първата критика към екипа на кмета Терзиев от езиковата експертка Павлина Върбанова. Табелата на кметския кабинет трябва да бъде сменена светкавично, както и на нея да бъде написано кмет на столична та община, както например законът е гласуван в пленарна та зала, ректор на новия български университет. Важни са дребните неща. А иначе, как Русия използва България, за да финансира агресията си срещу Украина? В трето поредно разследване брюкселското издание Политико казва, че не е само Лукойл Нефтохим. Следите водят очаквано и към Румен Радев. Договорът, който беше подписан по-рано тази година при служебното правителство, назначено от президента, договор между Булгаргаз и турската газова компания Боташ, този договор може да помогне на Русия да възвърне удушаващата хватка върху газовите доставки за Европа. Това пише Политико. Много е изненадващо, че нито един от двамата деляновци, Добрев и Пеевски, не изглеждат много притеснени от този факт и от действията на Радев, за разлика от вниманието им към проблема с дерогацията за Лукойл Нефтохим. В едно изключително стойностно интервю на Диана Янкулова от програма Хоризонт, неделя 150, министър-председателят Денков обясни защо е против незабавната отмяна на дерогацията, което Добрев и Пеевски искат. Освен това, министър-председателя обясни какви рискове създава според службите внезапната дерогация на Лукойл. Ще го чуете по-подробно след малко. Ето обаче предложението на Денков към ГЕРБ. Аз имам много ясно предложение към Делян Добрев и към ГЕРБ. Ето ми предложението. На 6 март ние трябва да имаме ротация. До тогава нека да вървим по този план, който аз съм дал. На 6 март, когато застъпи госпожа Габриел, на следващия ден, ако искат да сменят и за 3 дни да махнат дерогацията. Тогава отговорността ще е тяхна и да правят каквото искат. По двете енергийни теми, повдигани много пъти в това студио за договора на Радев с Боташ, както и за дерогацията на Лукойл Нефтохим, дали Делян Пеевски не проявява тази активност и с оглед на смяната на собствеността на рафинерията за бюджет 2024. За всичко това ще говорим с Владислав Панев, депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Добър вечер. Добър вечер. И благодаря, че сте с нас. Ето важно финансово съобщение за България. Разследващият сайт Bird.bg пише, че от днес България вече не е в зелената зона за банкови преводи към Европа. Страната ни пропада директно в червения списък на държавите, които са много чувствителни от към пране на пари. Според източници на Bird, пропадането на България в червената зона на европейските банки се дължи на това, че санкционирания по Магнитски за корупция Делян Пеевски вече е незаобиколим фактор в управлението, легитимиране
и е овластен от сегашната политическа конфигурация. Доколко при това положение е стабилно правителството на Продължаваме промяната Демократична България, защо вече на хоризонта е смяната? Говори се за нея през март на академик Денков с бившата еврокомисарка Габриел. Какво показаха за модела ГЕРБ местните избори и какво стои за тази реплика на Григорова? Не мога да бъда избрана за председател. Дори не мога да съм част от ръководството на партията, където и да било. И призовавам хората, които са се напрегнали на Позитано, да пият един чай и да се успокоят. И какво стои зад явно непилия чай, Борисов? Вижте разликата с академик Денков. Аз не знам за това свобода на словото, медиите и всичко останало. Да, да, за вас става въпрос. Защото когато Ицо Хазарта каже едно, са окей. Но ако наш опонент, каквато е Ваня Григорова, каже нещо, това е вече трагедия. Вероятно Иво Ицо Хазарта би казал на толкова гневния Борисов нещо за шнура и за медиите. Борисов, който си взе за неуспял кмет Хекимян от върха на BTV. За това всичко, което изброихме, ще говорим с Арман Бабикян от Ние идваме. Още повече днес ще проведем и обещание в петък разговор за това, че резултатите от изборните протоколи, машинните, официалните, секционни, вече са качени в интерактивната. Ето е карта на Петър Бакалов, който е IT-експерт и е на скайп линията. Добър вечер, господин Бакалов. Добър вечер. Благодаря, че сте с нас. Този разговор е важен, защото България трябва да реши веднъж завинаги въпроса с изборния кодекс. До след малко. От важните световни теми, които следим в деня, на фона на безкрайното човешко страдание, причинено от терористите на Хамас, не само на евреите, но и на самите палестинци, трябва да отбележа това изказване на Нетаняху, че Израел ще демилитаризира ивицата Газа и ще я държи под военен контрол в бъдеще. Там няма да има власт, която да учи децата да мразят и да унищожават Израел, да убиват израелци, каза израелският министър-председател. Забележително и нещо друго, през уикенда в Саудитска Арабия се събраха арабските лидери, както сунити, така и шиити, те поискаха от Израел и неговите съюзници на Запад прекратяване на огъня, но са важни две неща, които липсваха вчера. Първо, арабските държави не осъдиха терористите от Хамас, но и не наложиха петролно ембарго, както направиха преди 50 години и така предизвикаха най-големия труз в световната икономика след Втората световна война. Но терористите от Хамас предизвикват други последици в западните държави. Вижте, в Лондон хиляди мюсюлмани демонстрираха под пропалестински лозунги. Този обществен фон ще бъде изпитание за изненадващо назначение днес на за външен министър на кралството, на бившия министър-председател Дейвид Камерън. Спомняте ли си, той взе решението за референдума до Брекзит. А във Франция над 180 000 души демонстрираха вчера срещу антисемитизма. Интересно е, че този протест прекрои политическата карта на Франция, защото крайно дясната Марин Ле Пен беше в кортежа срещу антисемитизма, а баща и преди години беше казал, че газовите камери били детайл от Втората световна война. Сега вече крайно левият Меланшон е новия политически пари на Франция, след като не осъди антисемитизма. Внимателно следете какво става в Украина. Вече не се говори за украинска контраофанзива. Снощи президентът Зеленски каза, че в средата на ноември сме и трябва да сме готови за това, че врагът може да увеличи броя на атаките с дронове или с ракети срещу нашата инфраструктура, за да опита миналогодишния поход и подход за сурова зима. Може и да няма контраофанзива, но Киев ще се опита да прекъсне снабдителните линии на руснаците, когато настъпи наистина лошото зимно време. Източници на BBC в руската армия потвърдиха, че украинските въоръжени сили не само са преминали в окупираната от Русия територия и за първи път са превзели предмостие на внимателно защитение ляв бряг, виждате го на река Днепър в Херсонска област, но също така са започнали да транспортират там военна техника. От този момент украинските въоръжени сили искат да започнат мащабна офанзива, да разделят руските войски и да прекъснат линията им за снабдяване. А военният коментатор Дани Иванов обобщава
така нещо много интересно от тази сутрин. Що случилось? Какво стана? Руснаците явно се готвят да бягат от левия бряг на Херсонска област. Тази сутрин ТАСС пусна съобщението, че руските войски Днепър са взели решение да се прегрупират на по-изгодни позиции. Така руската пропаганда нарича бягството. Няколко минути по-късно агенцията съобщи, че новината се отменя. Не само тази РИА новости обаче анулираха съобщението си. От важните теми, които следим в деня и теми, които ще бъдат коментирани в следващите дни, в сряда с Ясен Гуев, да отбележа това, че А1 определи като недопустимо арогантна и в разрез с пазарната икономика и лоялната конкуренция, обявената в края на миналата седмица сделка за придобиването на Булсатком от United Group. United Group е собственик на Viva.com и Нова телевизия. Според А1, ако Комисията за защита на конкуренцията пусне тази сделка, това може да доведе до безпрецедентна концентрация на пазарно и на медийно влияние. На Нова телевизия програмна директорка става Светлана Василева, първата директорка на BTV, доверено лице на рекламния могъл Красимир Гергов. След това тя оглави TV7 при Цветан Василев, за да бъде сменена по-късно от Пеевски с Бареков. И винаги има няколко секунди в денят за един смислен спортен коментар. Ето го, Валери Рачев пише: според Борислав Михайлов, ако няма матч с Унгария, България рискува изключване от УЕФА, но няма риск за неговото президентстване. Тоест, може да няма футбол, но президент на футболния съюз ще има. Да живей, бих прибавил. Ведоми за времето сега с подкрепата на... 90 канала по-близо до България с Elemental TV. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Ротердам. С поздрав към всички вас, които гледате в чужбина денят на живо или на запис. През нощта ще бъде предимно ясно и тихо. Сутринта са възможни на места мъгли. Утре ще бъде слънчево с висока и средна облачност. Тази нощ минимални температури 0,5 по морето до 7-8 градуса. Утре максималните ще бъдат между 17 и 22 в София. Минимална температура тази нощ 1. Утре максимална 19. Сега започвам поред. Мой гост е Владислав Панев, депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Разбира се, ще говорим за какво ли не е бюджет, дерогацията и така нататък, но нещо, което бих искал и да коментирате. На пряката линия е IT специалистът Петър Бакалов. Добър вечер, господин Бакалов. Вие, казах на зрителите, публикувахте всички данни от тези отминали избори в една интерактивна карта. Какво представлява? Обяснете, защото аз ще публикувам след това и линка. Изключително интересно е. Картите са две. Едната е за София, другата е на национално ниво. Вие ще публикувате линка, който иска може да ги види. За София картата показва резултатите секция по секция, с границите на всяка секция. А за тази националната карта, там се виждат резултатите по населени места. Тоест там са групирани по друг начин, защото на този етап за национално ниво нямаме всички секции. Примерно в Бургас също би било интересно, или Варна, или Пловдив и други места. Нали? А би било интересно да видим разбивката по секции, но за сега нямаме границите на секциите. Може би живот и здраве ще ги имаме. И за всяко населено място или секция, зависи на коя версия на картата гледа човек, се виждат резултатите. Конкретно аз, например, съм отделил и показах на зрителите една стара от старите избори карта, която е много любопитна, защото е в София и показва кой печели в така наречените ромски секции. Нека да я покажем, за да видят и зрителите тази старата карта от вашата интерактивна. Да, и на двете карти има избори от предишни години. Човек може да се избере от менюто, да гледа, примерно, местни избори 2019-та, да види Фандъкова колко са гласували за нея в Христо Ботев, факултетите Филиповци, на първи тур какво се е случило за общински съвет и така нататък. А сега въобще, какво? Може сега да какво речеме показва? Тези карти като едно добре документирано местопрестъпление. Защо? Защото, примерно, айде да се върнем на националните избори, защото те са не на така, не само местни, но там има една секция 73,
последните избори, които в Христо Ботев, последните избори, които организира ГЕРБ, това са 21 година април, министър Терзийски ми се беше вътрешен, редовно правителство на Борисов 3, в една от секциите Христо Ботев, то във всичките ГЕРБ и ДПС, така се каже, печелят, но в една от секциите 73 по списък има около 900 души. Това е избирателен списък, брой избиратели. От тях гласуват 850 приблизително. И от те 850 около половината са за ГЕРБ, другата половина са за ДПС. И всичко това. И аз искам да видя, нали, някой ще каже, ама то това може да е естествен израз на електоралните нагласи в квартала. Обаче като видим резултата, нали, само 3 месеца по-късно през юли, в същата секция гласуват тина човека. С ДПС получава 1 глас, ГЕРБ получава 10 гласа, нещо такова, нали, по памет цитирам. Това е нещо, нали, много интересно, което заслужава внимание. Аз призвам всеки, който се интересува от българската демокрация, въобще от съдбата на България, да погледне тази карта и се замисли какво става в секция 73 в Христо Ботев. И след това да погледне и националната карта и се зададе следващия въпрос, колко други секции в държавата се случва нещо подобно. И аз ще ви кажа, понеже аз съм си задал тези въпроси, като събереме така подобни секции, където се срива активността през юли 21 спрямо април 21 година, виждаме едни 100 000 гласа как изчезват. И това не са, нали, някой мога да каже, абе, то нещо са направили финт с машините, защото юли 21 се гласуваше вече изцяло с машини. Не, това е просто спад в активността. Значи през април в тази секция, нали, да се върнем на Христо Ботев, са гласували близо 900 човека и след това през юли са гласували 100 човека. Те не са скрити от машината, просто, нали, нямало опашки, нямало е стотици хора цял ден да седат и да седат. Имало е вяло. Аз самия бях в това училище в Христо Ботев и оттам ми се запали интереса. Беше вяло, нямаше интерес никакъв към тези избори. Защото няма купуване. Какво показвате? Ами, това е добър въпрос. Значи, аз предизвиквам всеки, който твърди, че това е някакъв естествен процес, да каже, да го обясни по друг начин. Защото някой гербаджия, така да го кажем. Аз искам да говорим с имена и директно. Двете партии, които са засегнати от такива спадове, са ГЕРБ и ДПС. Това виждаме в данните. И те губят около 100 000 гласа по този начин, в такива секции като тази. Какво стана тази година? Нали, да не кажем, това са купени гласове. Аз съм убеден, че това са купени гласове, но предизвиквам всеки, който има друга хипотеза, да каже, така, нали, ето, аз намерих друго обяснение. И да ме намери, има линкове, нали, вие ще сложите картата. Да. Петър Бакалов се казвам, нека да, много ще ми е интересно да чуя. Досега никой не се е явил, който да каже, абе не, тук всъщност те са се разочаровали за тези 3 месеца, нали, от ГЕРБ и ДПС, примерно. Това само накрая да ви попитам, какво показаха сега местните избори и цялата врътка, както имаше една такава отвратителна... Конкретно за София две неща картините трябва да се кажат. Да. Значи в ромските махали на първи тур Хекимяне в западната част първа сила, в факултет Ле Филиповци, а в източната част Христо Ботев така доминира Ваня Григорова. На втори тур и в западните и с източните фаворите Ваня Григорова. Но тук е хубаво да се отбележи нещо важно. Значи от тези избори, за които говорихме април 21 година, активността в ромските махали като цяло, не само в София, в Пловдив, в Гоце Делчев, в Благоевград, на много други места, като цяло спада доста. Значи преди това е била близо 90% в някои секции, така конкретно, която споменахме, 73-та в Христо Ботев. От тогава, по една или друга причина, ние тук може доста да спекулираме, активността там пада. Тоест, Ваня Григорова и Хекимян са фаворити, нали, в някои от ромските махали в София на последните избори, но не взимат някакво много значително количество гласове спрямо това, което се е виждало преди, нали, до 21 година. Изводът в едно изречение, какво трябва да бъде променено? Защото не само да бъде изменено. Много е сложно, нали, за едно изречение, но нека хората участват, има платформи Ти броиш, има други наблюдатели, нали, организации, които пращат наблюдатели по секциите. Това е най-добрия лек за една добра демокрация, да участват хората. Значи няма машините да ни свършат работата, няма нещо автоматично да се случи. Ако хората не участват, няма да ни спаси нищо. Това мисля аз. Много благодаря. Петър Бакалов, ще пусна линка и за тази интерактивна карта. Изборите свършиха, забравете. Мнозина искат да бъде казано това. Благодаря ви.
Сега, мой гост е Владислав Панев, депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Тъй като говорихме с Петър Бакалов за очевидните неща, които се виждат от тази интерактивна карта, в която се вкарват всички секционни протоколи, вашия коментар. Вече всичко е забравено за ЦИК, за ДАНС, за хартиеното. Значи очевидно беше по-ево схемата в ден, два дни преди изборите за опряскване на машините за гласуване на първия тур, когато е важното, когато се избират общинските съвети. Що се касае до ромските секции, аз съм на мнение, че и ние сме длъжници до някъде, че не провеждаме активни кампании в тези квартали и по този начин не издигаме кандидати от тези квартали. Ние го правим, но в много малка степен. И по този начин всъщност осигуряваме победата на други кандидати. Много интересно. Днес вече говорим за бюджета, Лукойл, Боташ и всички други теми, политическите. Вас шокира ли ви това, че Горанов коментира по една от телевизиите бюджета? Горанов, който е в Магнитски за корупция, прословутите милиони от хазарт. Не бих казал, че ме шокира. Телевизиите канят и нормално да канят бивши финансови министри. Горанов, ясно, че е в Магнитски, но вие виждате и Певски каква роля играе в Народното събрание и въобще в управлението на България. Или поне му се иска да играе, или така демонстрира на пръв поглед. Така че не ме изненадва това. Защо е изнервен Борисов? Аз ще помоля колегите, ако е възможно, да пуснем този отказ от изявлението, речта, гневът на Борисов през уикенда, в който трябваше да вземе решение дали да остави властта или не. Чуйте го пак, Борисов. Аз не знам за каква свобода на словото, медиите и всичко останало. Да, точно. За вас става въпрос. Защото когато Ицо Хазарта каже едно, за вас е окей. Но ако наш опонент, каквато е Ваня Григорова, каже нещо, това е вече трагедия. Защо е нервен Борисов? То по-скоро по теб. Вижте, първо на местни избори обикновено всички се обявяват за победители. Нали, този път имаше едно изключение. Господин Костадинов от Възраждане каза, че не е победител, защото тяхната цел била да имат пълно мнозинство. А господин Борисов и ГЕРБ отстъпиха доста позиции в местната власт. Знаете, че местните феодали захранват и местните олигарси и така нататък точно в тази власт. И тя е изключително важна след това и за управлението на парламентарни и на всякакви избори. Не искам да коментирам душевните състояния на колеги от други партии. Очевидно, така, ситуацията е сложна. Идва бюджета, знаете, за Лукойл, историята. Смятам, че правителството ще оцелее въпреки тези неща. Защо Борисов е нервен? Защото за първи път, сигурно, от доста време той не контролира ситуацията. Той постави един много интересен въпрос. Че иска парите за своите общини. Това всъщност за общините ли или за модела? Значи, първо, за мен това изказване е доста популистко. В смисъл, наистина последните дни около бюджета се лее популизъм от всички страни, не само от страна на ГЕРБ и на господин Борисов. Много е неправило да се смята нашите общини, вашите общини. Всички общини са български в крайна сметка. И когато теглим чертата накрая, аз съм убеден, че ще се окаже, че парите от държавния бюджет са доста правилно разпределени между отделните общини. Независимо те дали се управляват от ГЕРБ или от някой друг. Така че по-скоро целта е била на хъсване, може би, и на неговите хора. Всъщност, сега, след като вече влиза новата власт в София, ще могат ли да бъдат преодоляни всички тези, как да ги наречем, отрицателните черти на това управление 18 години на Борисов, което ставаше ден по ден, докато ни пазеше от комунистите. Много са предизвикателства. София е емблематичният случай с зимните сараи на Вълка, нали, които вече има окончателно съдебно решение за събарянето им. Помните, че аз ги разкрих с дрон още преди 3 години и сега аргументът на главния архитект на София да не ги събаря беше, че не били предвидени средства в бюджета за това.
Така че се надявам този емблематичен случай да бъде разрешен за мен. Той е по-важен дори от паметника на Съветската армия един вид. Но предизвикателствата в София са огромни. Местния въздух сега цяла зима ще говорим на тази тема. Още от сега започваме. Който е свързан и с начините на отопление. И тук не включвам само топлофикация, но въобще как се отоплява София и с транспорта. Знаете, че отново има хаос в движението по пътищата, просто защото хората забогатяха и тръгнаха с колите. Някак си градският транспорт, който аз ползвам почти ежедневно, е непрестижен. Все още се мисли, че е доста изостанал, напротив, последните години. И тук мога да похваля и управлението на госпожа Фандъкова, че последните 10 години си има напредък в градския транспорт. Модернизират се автобуси, и то не само в метрото. Автобусните линии и така нататък. Много интересно, като казвате за... Но голямото предизвикателство, другото е паркирането. Все още синя зона. Това ще да кажа. По едни данни на КАТ, трицифрено така е числото на новорегистрираните всеки ден в София. И защо се, защо се регистрират и защо има задръствания? Защото синята зона е първо много тясна и струва 2 лева на час, зелената зона струва 1 лев на час. Това е смешно. Всеки може да си го позволи. Всеки пътува в центъра с кола, защото е много евтино и затова стават и задръствания. Тоест не е само въпроса да стимулираме и да оправим градския транспорт, което смятам, че следващите 4 години ще се прави с ускорени темпове. Въпросът е да дестимулираме ползването на лични автомобили. Вие все пак сте от Зелено движение. Забелязахте ли този отказ, който избрахме от изявлението на Терзиев пред медиите? Той говореше за модерността и София, mm-hmm. която е изостанала. Сега, въпросът е дали втория автомобил трябва да има на едно семейство по-висок данък. Дали второто жилище трябва да бъде облагано. София е още толкова далеч от проблемите, които имат големите градове в Европа. Проблемите с данъците и с наймите заради Airbnb. Проблема с затоплянето и необходимостта да се прави зелени площи, за да се живее горе-долу нормално. Кога ще излезем от сегашните проблеми на кълта, за да се отиде към сериозните проблеми? Значи, това решение не е от днес за утре. Аз още като бях общински съветник, тогава защитавах тезата, че не е толкова необходимо да се вдигат данъците за автомобилите, колкото таксите за паркиране. Защото именно там и да се разширяват зоните за паркиране. Защото именно това обезкуражава хората да ползват автомобила им, когато не им се налага. Сега естествено, че когато водиш децата си на училище или на детска градина и училището е далече, най-вероятно ще ползваш автомобил. Но много често, поне аз гледам да се възползвам от градския транспорт, когато не ми се налага да ползвам автомобила, си го оставя. Има ли шанс да бъдат решени тези въпроси бързо? Трябва да бъдат решени, колко бързо е отделен въпрос. Според мен нищо не се решава с магическа пръчка. Това историята го е доказала. В смисъл, ако смятаме, че още следващата зима ще дишаме много по-чист въздух, надали ще е така. Какво би за 25-та, за 26-та година това може да се направи. Нискоемисионните зони, които се обсъждаха толкова време, например, могат да се въведат. Като говорим за другите европейски столици, в България изобщо няма никакво стимулиране за покупка на електрически автомобили. Било то нови или стари. Ето ги. Също, но най-важното е проблемите с паркирането да се решат. Тоест, хората да бъдат обезкуражени да ползват лични автомобили. Какво предвиждате като дебати за този бюджет 2024? Той беше представен в края на миналата седмица фактически на сайта на Финансовото министерство и тези дни нашата група ще се види с министър Василев, който да разясни някои числа около бюджета, тъй като има такива, които според мен са доста оптимистични, особено в приходната част. Сега 16% ръст на приходите от данъци, при положение, че в момента Германия е в рецесия и Западна Европа, като че ли няма да се отласне много бързо от така мижавия икономически растеж през последните месеци, ми се струва доста оптимистично. Нали, залагането на 2 милиарда и нещо приходи от тая такса 20 лева на мегават час от транзита на природен газ, то хубаво се залага. Ти си длъжен да ги заложиш, защото закона е приет. Обаче, когато имаш несигурност в събирането на този данък, е добре да предвидиш буфери, примерно бюджетния дефицит да бъде 2%, а пък ако не го събереш, вече да се стане 3%. Сега, когато ти си предвидил бюджетен дефицит от 3% и така свърхоптимистични бюджетни приходи от порядъка на 16% увеличение
спрямо, това е проблем. Спрямо реализираното тази година. Това е проблем и то се вижда, нали, че и тази годишния бюджет също изостава като приходна част, при положение, че беше пред средата на годината, т.е. имахме доста сериозна визия какво можем да очакваме в приходите и аз още тогава бях заявил, че са оптимистични приходите. Какво мислите при този ажиотаж около бюджета? Има ли опасност за еврозоната, за това България да отговаря на маастрихтските критерии? То заложената инфлация в бюджета. Да. Не, заложената инфлация в бюджета за 2024 година е 4,8%. Така. Според маастрихтските критерии, тя трябва да бъде процент и половина над средното от трите държави с най-ниска инфлация. Аз вчера гледах кои към този момент са държавите с най-ниска инфлация. Две от тях са с отрицателна инфлация, третата е с едно и нещо. Но средното е с минус 0, и нещо. Тоест, ако към този момент трябва да отговорим на изискването на критерия за инфлация, то нашата инфлация трябва да бъде около 1%. Тя очевидно е по-голяма. При положение, че залагаме в бюджет 24,8%, залагаме 3% бюджетен дефицит, т.е. да харчим повече, да стимулираме по някакъв начин инфлацията. Така, доста оптимистично ми се струва, че можем да влезем в еврозоната от 25-та година. Ето какво каза академик Денков по повод големия скандал с дерогацията на Лукойл и да коментирате. Ако се реализира предложението на господин Добрев и дерогацията бъде махната за 3 дни, това е последното предложение от петък, от сега мога да предрека, че няма да има достатъчно нефт за рафинерията, тя много бързо ще изчерпи запасите си, защото те са малко, ще спре да работи, горивата ще поскъпнат неимоверно, хората ще започнат да се презапасяват и социалния шок, както и шока върху бизнеса, между другото ще изчезне бензина, който трябва на самолетите, за да излитат от летище София. Това не е мое мнение. Това е официалното мнение на институциите, което е внесено в Народното събрание. На базата на тези становища беше предложен много ясен поетапен преход. Този преход е до края на септември до година. При това поетапен означава, че постепенно се премахва руския нефт, за да може да премахнем този сценарий като риск за развитие в държавата. Аз имам много ясно предложение към Делян Добрев и към ГЕРБ. Ето ми предложението. На 6 март ние трябва да имаме ротация. До тогава нека да вървим по този план, който аз съм дал. На 6 март, когато застъпи госпожа Габриел, на следващия ден, ако искат да сменят и за 3 дни да махнат дерогацията. Тогава отговорността ще е тяхна и да правят каквото искат. Вие какво казвате? Защото към този скандал за дерогацията се прибавя и последната публикация на Политико за това, че служебното правителство сключи въпросния договор с Боташ. Политико казват, руския газ влиза през България. Първо, трите дни за отказ от дерогацията, това си е димка, която и Делян Добрев, който е вносител на този законопроект, знае, че това няма как да се случи чисто технически. Наистина ще останем без горива в един момент. Сега, другия въпрос е, че когато ние издействахме дерогацията преди година и половина и тя трябваше да върши за 2 години и половина, този период беше необходим, за да минем постепенно към неруски петрол. Към този момент, преди началото на войната на Русия в Украина, някъде около половината от петрола, преработван от Лукойл Нефтохим Бургас, не беше руски. Другата половина беше руски. Изведнъж това съотношение се промени до близо 100% руски петрол. Защо? Защото на Лукойл това им е изгодно. Нали, когато ти можеш да купуваш ефтин и да го продаваш по скъпите цени. Ефтин петрол, да. Няма да купуваш скъп, естествено. И ти купуваш ефтин и след това продаваш на пазарни цени горивата. Държавата до сега не е намерила начин да обложи тази разлика. Както имаше предложение, включително и от мен, още от миналата година. За съжаление, държавата не е намерила такъв начин и заради това печалбите отиват в Лукойл. Печалбата от разликата между цената на Уралс и на Брент, на двата вида петрол, която тази разлика се отвори значително след началото на войната. Преди това нямаше разлика. А не ви ли притеснява повече договора с Боташ? Притесняват ме и двете неща. Да, договора за Боташ ме притеснява също, тъй като България трябва да мислим
в цялостност за, за енергийната си стратегия. Не на парче откъде ще доставим газ, откъде ще доставим нещо друго. Света се променя. Само миналата година, благодарение или заради високите цени на електроенергията, бяха инсталирани около 2000 мегавата фотоволтаици. Без субсидии, без някакви държавни програми да се случат. Заради това и Марица Изток. Големия дебат в януари месец, който беше, нали, за тия 40% намаление на въглеродните емисии от Марица Изток. В крайна сметка ние към края на октомври имаме 30% намаление на тези емисии спрямо базовата 2019 година. Тоест ние почти вече сме си изпълнили това изискване. Януари едва ли не щяхме да се самоубиваме, че и самобичуваме, че сме поели такъв ангажимент. А той е почти изпълнен. Да. Само с едно изречение, все пак сте и финансист. И той е почти изпълнен без държавата нищо да прави. Това съобщение е на Бърт за това, че България е попаднала в червения списък на европейските транзакции заради, според Бърт, и Пеевски. От последните минути, ще го разгледаме, но със сигурност звучи сериозно. Особено в светлината на еврозоната. Да, но не само за еврозоната. По принцип, нали, когато една държава и се сваля нивото и то да отиде в червена зона, това очевидно е сериозно. Много благодаря. Това беше Владислав Панев от Продължаваме промяната, Демократична България. Продължаваме с Арман Бабикян от Ние идваме. Преди това реклама. Може би ще мине. Сега ще мине. Знаеш, че кашицата няма да мине просто така. Вземи Димекс. Димекс е сироп за симптоматично лечение на дразнища и спастична кашлица. Димекс се справя дори с порита кашлица, като твоята и ти помага да спиш спокойно през нощта. Димекс. Овладей кашлицата. Димекс сироп е лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца на 6 години. Преди употреба прочете листовката. Промени начина, по който ще пътуваш в утрешния ден. Влез в света на новите технологии. Зареди се с хибридна мощ. Наслади се на съвременен дигитален интериор. Почувствай прехода към ново измерение. И премини на следващо ниво. Новият Kia Sportage. На друго ниво. Kia. Movement that inspires. Години в подкрепа на мечтата за по-добра България. Овергаз. Имате нужда от нов уебсайт? Sagma Studio не само ще получите уебсайт, който изглежда страхотно на всяко устройство, но и ще ви помогнем да подобрите онлайн присъствието си и да изпъкнете над конкуренцията. От дизайн до разработка, оптимизация и поддръжка, заедно ще превърнем идеите ви в реалност. Очакваме ви на agma.bg. Твоя дом, твоята работа, новите ти идеи, големи проекти и мечти. Защитени от ESET, точно както тези на милиони доволни клиенти из целия свят. ESET Digital Security. Progress Protected. Кръстът много ме боли. Направо не се търпи. Ще го оправим. Няма страшно. Моята тайна? Утре си Катон нов. Не е тайна. Филдоран Форте помага. Намалява отока и възпалението при проблеми с мускулите, ставите и сухожилията. И облегчава болката до 12 часа. Наистина съм като нов. Филдоран Форте. И ставаш като нов. Филдоран Форте е лекарствен продукт. Без лекарско предписание за възрастни и юноши на 14 години. Съдържа дикловенак натрий. Преди употреба прочетете листовката. Ей, излязал тогава Хаджи Драган и рекал: тук ще събера най-доброто от България. И който дойде, ще го посрещна с пълна чаша и българска гозба. Да знае къде е бил. Така създал Хаджи Драгановите къщи. Всичко българско и гостоприемство по-български. Два ресторанта в центъра на София. Хаджи Драгановите къщи и Хаджи Драгановите изби. Тук не идвате, а се прибирате. 90 канала по-близо до България с Elemental TV.
Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Мой гост е Ерман Бабикян от НИЕ. Идваме. Добър вечер, господин Бабикян. Като варненец, да попитам, има ли надежда за Варна? А доста повече, отколкото преди изборите. А какво ще се случи, те първо ще видим. Защо беше тази успешна кампания и в крайна сметка успехът на новия кмет Коцев? Екипа му много сериозно работеше. Много по-сериозно, отколкото в други големи градове, включително в София. Въпреки, че и на двете места, нали, победа, аз не съм сигурен, но мисля, че и в това студио казах, че въпреки, че Варна е назад, има по-голям шанс да спечели, отколкото София, в което тогава всички смятаха, че е фантаз. Да, малко това говори глупости Бабикян, както и да е. Но резултатите на втория тур го показаха, мисля, че много ясно. На варници без друго давна им омръзна образа на досегашния кмет. А и хората, които работиха срещу ГЕРБ, имаха повече чуваха. Трябва да умееш да чуваш. Не само да казваш по време на една кампания. Ползата на десния пуяк много вреди. Не уточнявам на коя партия, на всяка една партия, която е застанала в такава полза, много вреди. По-трудолюбивото отношение към кампанията носи повече успех. Като казвате това, приключи ли психодрамата в дясно? А, не. Не, разбира се. Тя няма и да приключи. Защото всеки избор е предпоследен. Сега идват европейски. Да, идват европейските избори. Сега, нали, както пак на времето си говорихме, Борисов се интересува от Общинския съвет. И заради това ли беше всичко, цялото театро с... Разбира се. На него му е абсолютно все едно, кой ще бъде кмет на София. Така че това с машинния вод, разбира се, че трябваше да бъде един от сценариите, който е проигран. Когато се явяваш на битка, ти се явяваш на битка, не на културна лектория. Дали, и когато отиваш на битка срещу тези хора, те нямат особени задръжки. Те държаха феодална България в ръцете си толкова дълго време. И това с евроатлантическата пелерина, с която се обгърнаха сега заедно с Пеевски и давайте, ребята, жит дружно. Нали? Това са глупости пълни. Ето днеска в Троян вече Възраждане и ГЕРБ направиха коалиция. Така ли? Специално искам да поздравя господин Костадинов и господин Борисов с това. Нова промосковска евроатлантическа коалиция. Уникална по своето същество. Ама това е любимия на Ваня Григорова Троян в Общинския съвет. Не, в Трявна. Трявна може да обърка града, да. Трявна. В Троян не. Но в Трявна вече имаме такива примери. Вижте, тези хора не знам защо толкова бързо забравят. Че Борисов е управлявал с Атака. Борисов е управлявал с НФСБ. Борисов е управлявал с ВМРО, с ДПС. Той се лягал с почти всички. Това с евроатлантическите изпълнения е алибито му в момента. И лошото е не, че той е такъв. Ние от години знаем, че е такъв. Лошото е, че има кое да му се вързва. И този изстрел вече е в нашия двор, на така наречените добри. И да забравя, като говорите за така наречените добри, как си обяснявате това, че от добрите гласуваха за Ваня Григорова? Хайде, половината от ГЕРБ в София, които послушаха това, което им каза Борисов, гласуваха за Ваня Григорова. Но от добрите имаше хора, които гласуваха. Ще го кажа кратко. Хората мразят да бъдат лъгани и предавани. Много. Това основание ли е да направиш такъв избор? Това е основание да си отвратен. Всъщност, големия проблем не са тези, които гласуваха за Ваня Григорова. Напротив, това е големия проблем. Формално можеш, да, за изборите, защото да. Ти можеш, ако си отвратен, не гласуваш. Но и повечето направиха точно това. Вижте, 34% гласуваха. Това е не експертна математика, а математика за трети клас. 34%. В някои градове 4,6 бяха тези, които не подкрепям никого. И те са в активността. Значи, въпреки че там нямаше Терзиев. Нали? Точно така. В други градове стига до 6 и нещо. Да не говорим колко е активността в Пловдив. Аз не ви
давам Крива Паланка за пример. Говоря за големи, как се казаха това, десни крепости или какво беше, сини градове. Дрън-дрън. Вижте каква е активността. Защо никой не се интересува другите 70% какво им стана? Надуха ни главите да ни обясняват, че за 2 години, понеже имало непрекъснато избори, то нищо не се променило. Лъжа. Какво се 50% какво гласуваха се април месец 21-а, 50, а не 30. Къде са тези хора? Покъщите си. Защо никой не се интересува от тези 20%? Това са 40% от господавателите от 21 година са се прибрали у дома. Защо никой не си задава въпроса защо? И да не би ние да сбъркахме. Какъв е вашият отговор? Моят отговор само в... е, че грешката е в нас, защото константна, почти константна величина на гласовете на ДПС. Флуктуация от 15-20 хиляди гласа не ги броя. При ГЕРБ също. Сега паднаха с 100 хиляди гласа. Но ППДБ с 300 хиляди. Ако така ще я караме, нали виждате къде отиваме? Нали, затова казах, хората мразят. И когато изгубиш веднъж доверието им, после си губиш мнозинството. И никой не бива да се чуди какво се случва. Добре, ама това обсъжда, това подкрепя вашата стара теза, че тази власт изсмуква силата на десния, на демократичния, пропутинския. А не е ли друг залогът? Залогът е евроатлантизма. Смятате ли, че ако Бойко Борисов беше направил кабинет като победител в изборите? Заедно с Пеевски, с които очевидно дружат от деца. Нали? И ползваха подкрепата на тъй наречените добри сили, защото този хит вече е много смешен, но продължава да се говори. Щеше да е различно. И нямаше да сме в евроатлантическа посока. Аз се обзалагам, че щяхме да сме в същата посока. Защо се натискаха да вземат мандата на първия? Защото искаха да са на власт. Защо им беше това? Очевидно, че губят съотношение 3-1 от тази лъжа. И ще продължат да губят от тази лъжа. Да, може би ще продължат още малко да са на власт. Кому беше необходимо това? Не виждат ли комфортната позиция на Борисов, който ги бие по врата, на другия ден ги похвалява и казва, айде с отвращение ще продължим. Заради България го правя. И но пак е, така. Но той е доста изнервен. От какво да е изнервен Борисов? Борисов се изнервен губи, само ако лично той пострада. Губи, като ГЕРБ. Първа политическа сила е. Нищо, че губи. Сега ще държи ключа и за Общинския съвет в София. С кого да се съберат? С Възраждане, с БСП или с Карлос Контрера? Един, в лично качество, да. Един-единствен. Да, може би. Сигурно е загубил 3-4 града. Че един от Възраждане, преди да, да положи. Да, да. Това е вид, не го казах в началото, нямаше време. От Възраждане общински съветник се отказал. Няма хигиена при Борисов, на която те могат да разчитат. И не виждам защо решиха да работят перачи. Те свършиха тази работа. България нямаше да мръдне от евроатлантическия си курс. На Борисов, когато му се съобщи какво трябва да прави. Той знае откъде. Където са данните за дейността му, той не мърда. А защо тогава Пеевски се а те поеха товара на своя гръб. Кому беше нужно да се правят на министри? За да чуваме от Денков днеска, че май не всички министри били от ППДБ. Не май. Той го каза. Е, защо го научаваме месеци по-късно? Това честно ли? Защо не го казаха в първия ден? Защо ме занимават с глобки, с некоалиции, с някакви нови политологични открития? Кому? Хората разбират, когато ги лъжат. И без аз да съм на екран, и без Хаджигенов да е на екран, и без Скапон да е на екран, те го усещат. Няма нужда да си висш интелектуалец, за да виждаш, че те лъжат в очите. И затова резултата го показва. Ние не казахме една дума срещу тези хора на изборите, просто защото останалото е по-лошо. Но те през цялото време ми, като вица с Борисов, който ме пазил от комунистите, сега ме пазят от Путин в лицето на Радев. Нямаше нужда. Оставете го да си направи кабинет Борисов. Хората са ви отредили да сте опозиция, стойте в опозиция. Но гласувайте всичко, което е за въоръжаване,
за евроатлантическия ни курс, за помощ на Украина и така нататък. Кому е нужно другото? Защо е толкова активен Пеевски? Има задача и изпълнява брилянтно. От кого? От Ахмед Демир Доган. Там само един човек дава задачите. Каква е задачата? И задачата му е непрекъснато навирай физиономията си в коалицията, подписвай законопроекти заедно с тези, които бяха срещу тебе. Вижте, имаше две неща, две имена на протестите. Борисов и Пеевски. А, забравих за Гешев, обаче той пък сега брат му на Гешев е главен прокурор. Голяма разлика настана, огромна промяна в България. Обаче тези хора спечелиха изборите. Сиамските близнаци, както ги наричат. Е, разбира се. Борисов и Пеевски. Еми да, те са такива каквито бяха, а другите не. Так, защо Пеевски е толкова активен? Той цапа, да стане... той цапа по-добре. Той сваля рейтинг. Вижте, ДПС като партия, разбира се, на Демократична България, на какво да повтарям, Христо Иванов, какво обясняваше в Търново, нито глас за Пеевски, коалицията, още на местните избори, на парламентарните, прощавайте. Тези хора помнят какво са им говорили. Да. Ама нали не го това правят заради... За секунда, само по темата ДПС. Нали не за да свалят рейтинга на ППДБ, кара да е сменен. Нали, не отивате до там. Не. Значи не. Има нещо, случай, което става там. Какво е то? Имате ли представа, обяснение? Имам предположение, но не мога да съм сигурен. Не съм специалист по темата ДПС, но мисля, че Ахмед Доган търси добре стоящо пред Европейския съюз и съюзниците ни лице. Това ще бъде Пеевски или не? Това със сигурност няма как да е Пеевски. Ако постъпи по обратния начин, това означава, че Ахмед Доган е приключил. В тази партия парите и политическата власт никога не са стояли в едни и същи ръце. Никога. Какво очаквате? Така, младо лице като Кючук, Фелис Хюсмено? Да, нещо подобно. Или на умно оттегления кмет на Кърджали. Заради това ли беше там тази безшумна... Това са само хипотези. В момента хвърляме боб, но като модел си представям човек, който би бил добре прият, доста по-цивилизован и добре стоящ пред западните ни партньори. По-приемлив и за евентуални коалиционни партньори, отколкото сегашната ситуация. Григорова, която се само сравнява с Ани Далго, други я виждат като едва ли не една Раймонда Даян на жълтите жилетки в България. Какво? Тя танцува едно лято ли ще бъде историята или не? Съмнявам се. Тя казва, че няма... Съмнявам се, едно лято. Тя, дайте да я пуснем само за секунди отново Ваня Григорова, която казва, нямам амбиции за БСП. Не мога да бъда избрана за председател, дори не мога да съм част от ръководството на партията, където и да било. И призовавам хората, които са се напрегнали на Позитано, да пият един чай и да се успокоят. Защо са напрегнали? Тя дори не е член на БСП. Какво да претендира за поста на Нинова? Апропо, и Терзиев не е член на нито една партия. Така че да не бързат с радостта някои хора. Чия радост? Да не смятат, че само в БСП има някакво шоу. А тогава те какво? За партията на Радев ли? Не съм убеден, не знам. Въпросът е в развитие според мен, но тя... както аз, така и някои от колегите, твърде малцина, за съжаление, предупреждавах за голям риск отляво. Уви, нямаше голяма чуваемост, не страдам от това особено, но тук тя направи много социална, а не социалистическа кампания. Социална кампания, тъпкана с болшевистски популизъм. С изключителни глупости вътре, но звучаща добре на социално угнетените, които не получиха друга рецепта. И то, между другото, има още една интерактивна карта, но тя е на друг принцип създадена.
почти се вижда граничната бразда между синя и червена София. Почти по имотите. Именно. И това е много показателно. Две Софии живеят в София. Мисля, че в това студио сме го говорили дори. Това не е само патент на София. Много интересно дали ще има нова модерна левица. Последен въпрос. Забелязвате ли това, което каза и академик Денков? Идва ротацията. След като дойде ротацията и Мария Габриел стане министър-председател, няма ли да стане това, за което вие казвате? ГЕРБ управлява. Не. Аз лично не споделям оптимизма на академик Денков. Може би и да бъркам. Тоест, Борисов ще се откаже от това Габриел да стане министър-председател? Не, Борисов ще иска да има избори. С европейските? Той чака европейските избори. Малко преди, малко след или по време на Борисов разширяването на ножицата между ГЕРБ и Продължаваме промяната му върши работа. Той няма нужда да си сваля рейтинга с управление. Познавайки характера на този политически сметкаджия, за мене изглежда вероятно да постъпи така. Но все пак не съм гадател. Само Арман Бъркан. Гадач, както казваше един бивш премиер. Много благодаря. Това беше Арман Бъркан. Така завършваме. Благодаря ви за вниманието и за подкрепата ви. Ще се видим отново утре в това студио в 20 часа, когато мои гости ще бъдат ново избрани още на първи тур кмет на столичния район Средец Трайчо Трайков, юристът Атанас Кирчев от Варшава. Пряко ще включа политолога и преподавател във Варшавския университет Спасимир Домарацки. Може да слушате всяко едно издание на Денът и в платформата Spotify. Приятна вечер и до утре. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Пушите ли? А знаете ли как възниква никотиновата зависимост? Никотинът влияе на рецепторите и това води до привикване. И как да се справим с това? Вземете Табекс. Той защитава рецепторите и помага да се освободите от никотиновата зависимост. Без стрес за 25 дни. И не забравяйте да приемете Табекс на време. Откажи цигарите с Табекс. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни от 18 до 65 години преди употреба. Прочетете листовката. Промени начина, по който ще пътуваш в утрешния ден. Влез в света на новите технологии. Зареди се с хибридна мощ. Наслади се на съвременен дигитален интериор. Почувствай прехода към ново измерение. И премини на следващо ниво. Новият Kia Sportage. На друго ниво. Kia. Movement that inspires. Години в подкрепа на мечтата за по-добра България. Овергаз. Имате нужда от нов уебсайт? Сагма Студио не само ще получите уебсайт, който изглежда страхотно на всяко устройство, но и ще ви помогнем да подобрите онлайн присъствието си и да изпъкнете над конкуренцията. От дизайн до разработка, оптимизация и поддръжка, заедно ще превърнем идеите ви в реалност. Очакваме ви на agma.bg. Либидото е много повече от сексуална енергия. То е активност, мотивация и желание. Жажда за успех във всяко начинание. Трибестан е природен продукт, който повишава тонуса и енергията. Подобрява потентността и либидото при мъже и жени, за да се радваме на важните моменти в живота. Трибестан. Вземи най-доброто от себе си. Трибестан е лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни и юноши над 16 години. Съдържа екстракт от растението бабини зъби. Преди употреба прочетете листовката. Ей, излязал тогава Хаджи Драган и рекал: тук ще събера най-доброто от България. И който дойде, ще го посрещна с пълна чаша и българска гозба. Да знае къде е бил. Така създал Хаджи Драгановите къщи. Всичко българско и гостоприемство по-български. Два ресторанта в центъра на София. Хаджи Драгановите къщи и Хаджи Драгановите изби. Тук не идвате, а се прибирате.